Това са класическите 5 типа. Първи, човекът, който за забавление докато пие бира и гледа матч. Той играе за кеф и ти препоръчвам и ти да правиш така, освен ако не се занимаваш професионално с това. Втори, пристрастеният. Той е най-лошия. Той няма никаква стратегия и губи много повече, отколкото би могъл да си позволи, а най-лошото е, че не може да спре. Трети, последователят. Но има два типа последователи. Първият е много по-често срещан. Той следва тип стари, които всъщност нямат нищо общо с професионалните, така че губи дългосрочен план. Четвърти тип, арбарите и бонус-хънтърите. Тези хора правят пари от всеки. Причината? Техните се основават единствено на математиката. Пети, професионалният. Той не се интересува от печелившите, а търси единствено стойност. Точно с това се занимаваме и ние от Betino, а точно така работят и синдикатите. Те са най-големите акули в. Кой от петте типа ти си ти обаче? Ако искаш да си другият тип последовател, просто влез в сайта ни betino.com и виж какво предлагаме.